как да изместим предните надолу и нагоре само. Тя не е чак толкова тежко. 5-6 човека. Въпросът е, че удрени от двата калника, да не ви стане в ръцете. Чакай да ви се науча. Мислиш? Не сме. Не, няма. Пръдни малко. Косе! Косе! Добре, не става ли? Назадна. Как ще излезе? Назадна. Да пробваме? Не, опасно е това. Назадна. Да, те може да скочи цялата кола. Тръгни напред, това цялата. Да, да видим с предни сили, да дигаме да излезем там само. И това, че е назад си е такова, да? Айде. Дай хвани. Къде си да се оправим? Ми е къде да чакайте. Само не броня. Ама и ние ли да хващаме тук? Да, ви дърпате на там, ние чакаме малко да се Майко. Айде на 3. 1, 2, 3. Чакай малко, бе! Да, аз съм место такава. Дайте да путнем тогава. Айде да путнем. Айде, Коси си. Ама не трябва някой да върти отвътре. Да, бе, Коси си, айде. Аз съм не, нека дърне, не. Не е нужда да е вътре, бе. Чакай, не е нужда да сяда вътре. Ей, тя май направо коръмчето. Не, бе, не е направо никакво корем. Виж ли дали е успял долу на това? Защото успял да гумите мости в въздух. Въже! Ляпка ще Въже е много лесно, бе! Много е лесно въже тия! Така че пъме да путнем първо, айде! Къде? Тут пък с въже нагара, кой има да путнеш? Това ще какво трябва да делат? Виж му скъсне на единия, ще му мога да скъсне до Пък сега, бе, едно не се дърпат